В един следобед това са новините с мен Боряна Каменова. Добър ден, започваме с най-важното до момента. Частичното бедствено положение в Чепелара остава. Започва и разчистването на падналата скална маса на пътя за село Забърдо. Кабинетът отпуска нов вид финансова помощ за деца-сираци. Странджанският Манов мед става защитено наименование за произход. Тежка ситуация в село Дрента в Еленския Балкан след поройните дъждове от последните дни. Придошлата вследствие на пороите река Веселина е отнесла дървени мостове, няколко къщи в селото са откъснати от света. Бедстващи хора няма, но обстановката е усложнена. Придошлата река е отнесла на километър и половина колата на един от местните жители, която била паркирана пред къщата му. Проливните дъждове активизирали и свлачища на няколко места. Хората се притесняват, че при следващ проливен дъжд, корито на реката отново може да прелее и да нанесе още по-сериозни щети. Подробности по темата в следващите ни емисии. Частичното бедствено положение в Чепеларе остава в сила, след като вчера свлачище затвори пътя за село Забърдо и природната забележителност Чудните мостове. Пътят все още не е разчистван, това следва да стане до края на деня. Това заяви за телевизия Европа областният управител на Смолян Недялко Славов. Вижте още за ситуацията в региона. Актуалната информация към момента, че пътят все още не е разчистен и бедственото положение ще остане до тогава, докато окончателно не се отстранят падналата скална маса. В момента се очаква оглед от специалисти и едва тогава ще се реши какво да се предприема. Кога се очаква евентуално разчистване на пътя и отварянето му? Надявам се, че след обяд ще има възможност, и то при положително становище от специалистите, ако те разрешат разчистването, да се почне след обяд. Общо взето, нашето желание е възможно най-скоро да се разчисти пътя, но това трябва да стане при безопасна работа и при ясни гаранции, че няма да се стигне до усложняване на ситуацията, тъй като говорим за огромни по обем скални късове. Докато не се разчистят, достъпът до селото е прекъснат. Но няма подронване на асфалтовата настилка, на пътната настилка, така че единствено това е проблемът към момента. А към друго село от община Чепеларе, Павелско, е прекъснато водоподаването, но екипите на ВИК дружеството са на място и аз имам надежда, че в рамките на днешния ден ще можем да пуснем водата за хората там. Каква е причината да няма водоподаване? Поради обилните дъждове прекъснат магистралния водопровод към селото. Изключително обилни валежи от последните няколко дни, незапомнено лято от гледна точка валежи. Вчера имахме проблеми и в община Девин с прекъсване на републиканския път, който е подкопан в едното плотно. И аз призовавам пътуващите по Девин, по направлението Девин-Кричим да бъдат особено внимателни. Там работата продължила през цялата нощ, за да се обезопаси пътния участък. Имаме множество проблеми с паднали камъни и подкопавания на пътищата от общинската пътна мрежа в общините Девин, Чепеларе, Смолян. Междувременно, част от хората в многофамилна къща в град Неделино, близо до Златоград, бяха изведени доброволно заради свлачище. Разказа за телевизия Европа кметът на града Боян Кихайов. Друга част от семейството обаче доброволно е останала в къщата, няма опасност за хората. Ситуацията в града след пороите постепенно започва да се нормализира, а причината за свлачището е недобре укрепена екопатека над къщите в района, по която водата се стича надолу към тях в общи линии при всеки по-силен дъжд. Общината предприема мерки срещу проблема. Пороите в Румъния взеха жертва, жилища и дворове са наводнени в северната ни съседка. Иначе жеги и суша завладяха редица европейски държави. 31 юли беше вписан като най-горещия ден в Германия за годината с рекордните близо 40 градуса. За 45 по Целзий пък се готвят в Южна Испания.
Липсата на вятър допринесе и за горещата вълна във Франция. Ето още за времето на Стария континент. Испания се готви за 45 градусови жеги. От няколко дни в медиите в страната се публикуват предупредителни статии, в които се моли хората да избягват излизането от домовете си през деня. В нощните часове температурите също ще бъдат рекордни – над 25 градуса. Най-горещо ще бъде в областите Андалусия, Екстремадура и Кастилия-Ла-Манча. Екстремното време ще продължи най-рано до неделя. Синоптиците в страната вече са обявили оранжев код за високи температури в 27 области, като очакванията са на места да бъде въведен и червен код. Най-горещите дни се очаква да бъдат четвъртък и петък. Германците продължават да се борят с горещата вълна и сушата. 31 юли беше обявен за най-горещия ден от началото на годината в страната. В град Бернбург беше отчетена температура от 39,5. В столицата Берлин също бяха измерени нетипично високи температури. Властите във Франция обявиха оранжев код за опасни горещини в 19 департамента, като от четвъртък се очаква пикът на жегите. Най-очудени от лятото тази година бяха шведите. Традиционните 22-28 градуса през юли бяха заместени от 30-35 по Целзий. Аномалиите във времето доведоха и до спад в реколтата на жито. С над 40% по-малка в сравнение с миналата година ще бъде тя за Швеция заради недостатъчното валежи и необичайната за скандинавската страна гореща вълна, причинила и серия от горски пожари. Останалите теми днес – малко над 2 милиарда лева е излишъкът в бюджета към края на юли. Това стана ясно в началото на днешното правителствено заседание. Премиерът Борисов коментира, че е доволен от финансовите параметри в държавата за първото полугодие. По думите му, службите работят добре в борбата с корупцията и контрабандата. За сравнение, преди година и половина, когато ГЕРБ са поели управлението, дефицитът бил 3,7 милиарда лева, каза Борисов. Приходните агенции работят добре. Добър бюджетния излишък, така че ще можем да затворим добре годината и с направените разходи. И да преизпълним плана, поне от това, което към полугодието имаме. Службите работят добре по битката с корупцията и контрабандата и най-материалният израз е парите в бюджет. Колко е сега излишък? Излишъкът с натрупване към края на месец юли е 2 милиарда 023 милиона и 800 хиляди, а за месец юли излишъкът е 309 милиона и 900. Така. А знаете, преди година и нещо, като поехме управлението, колко беше? 3,7 дефицит. Маса плащания без обезпечение. И рекорден нисък външен дълг от 24%. Да бъде направена инспекция на дневните центрове за хора с увреждания, разпореди министър-председателят Борисов по време на днешното правителствено заседание също така. Според него това е необходимо, след като на вчерашната му среща в Министерския съвет представителите на хората с уврежданията са поставили въпроса за качеството на тази услуга. И още от страната, от до година, семействата на децата, останали без родител, ще могат да получават нов вид месечна помощ. Това предвиждат промени в закона за семейните помощи за деца, одобрени от кабинета. Условието е децата да нямат право на наследствена пенсия. Очаква се да бъдат подпомогнати 2900 деца, които в момента не получават нито персонална, нито наследствена пенсия, обясни социалният министър Бисер Петков. Вижте още. Става дума за деца, които нямат право на наследствена пенсия от починал родител и изплащането на тази помощ ще бъде при определени условия, които се въвеждат за всички семейни помощи. Без да бъде изчерпателен, ще посоча само, че условието е децата да посещават съответно детски градини или училища, в зависимост от възрастта им. Тази помощ ще се изплаща до
18 или 20 годишна възраст, ако те продължават да учат, а размерът на помощта, както и на другите помощи по този закон, ще се определя със закона за държавния бюджет. По разчетите, които съответно са направени, от тази помощ потенциално могат да се възползват 5600 деца, като тук правя уточнението, че към момента 2700 деца приблизително получават персонални пенсии от държавното обществено осигуряване. Въпрос на техен избор и преценка е съответно дали да се възползват от новата помощ или да продължат получаването на персонална пенсия, защото е предвидено, че отпуснатите до края на годината персонални пенсии ще продължат да се изплащат. Темите от света. Германия отваря първите центрове за мигранти по границата си с Австрия. Решението за откриването на подобен тип места от затворен тип беше взето преди близо месец, след настъпила политическа криза в управляващата коалиция. В крайна сметка, вътрешният министър Зеехофер и неговата по-твърда линия спрямо мигрантите надделяха. Границата между Германия и Австрия осъмна с първите си центрове за задържане на мигранти. Те са разположени на територията на провинция Бавария. Но тук се стигна след политическа криза в управляващата коалиция в страната и разрив между крайния във вижданията си вътрешен министър Хорст Зеехофер и канцлера Ангела Меркел. Християн-демократичният съюз и християн-социалният съюз в крайна сметка се споразумяха и центровете са факт. На практика те наподобяват транзитната зона на летищата, пише Deutsche Welle. Мигрантите ще бъдат разглеждани като хора, които все още са на ничия територия. Това всъщност е незаконно според международното право, посочва изданието, като цитира правен експерт от Германския институт по правата на човека. Ако молбата на даден кандидат бъде отхвърлена, той ще трябва да се върне в държавата, където първо е влязал на територията на Европейския съюз. Стратегията на Зеехофер е да се намали броят на кандидатите за убежище в Германия чрез по-бързо разглеждане на молбите и депортиране на неодобрените кандидати. Критици на плана определиха центровете като лагери за депортиране, дискриминация и сегрегация на мигрантите. Всеки център има капацитет да приеме между 1000 и 1500 души. Към момента планът предвижда оперирането на три центъра в Бавария по границата с Австрия, без да се правят такива съоръжения в други провинции. Федералният съд в Сиатъл блокира временно амбицията на администрацията на президента Тръмп за разработването на 3D оръжия. С решението на магистратите във Вашингтон се спира публикуването на инструкции, които позволяват да се създадат оръжия с помощта за 3D принтери. В понеделник общо 8 американски щата заведоха дело срещу правителството с аргумента, че с подобен тип действия се застрашава сигурността на гражданите. Самият Тръмп каза, че публикуването на скици за изграждане на оръжия чрез 3D принтер не било много смислено. Той допълни, че е стигнал до това мнение след разговор с представител на Националната асоциация на оръжията на щатите. Според критиците на подобен тип огнестрелни оръжия, те ще бъдат така наречените фантоми или такива, които не са регистрирани и на практика е невъзможно да бъдат проследени. Темата за оръжията, знаете, е много болезнена в Америка, където оръжейното лоби е изключително силно, а масовите стрелби са често явление. Гражданското общество също е разделено на онези, които искат да имат правото на самозащита и на тези, които смятат, че свободното притежание на оръжие води до невинни жертви и до престъпност. Фейсбук съобщи за разкрити нови опити за политическа манипулация на изборите в Америка. Целта на извършителите била да дезинформират гражданите преди вота за Конгрес през ноември, а основен заподозрян отново е Русия. Нов таен сценарий за намеса в предстоящите междинни избори за Конгрес в Съединените щати разкриха от социалната мрежа Facebook. Става дума за добре координирана политическа кампания за повлияване на вота през ноември. Пръв новината съобщи вестник New York Times. Сред заподозрените като организатори и извършител на сценария е Русия. Кампанията е включвала десетки фалшиви профили и страници, 32 от които са били премахнати във вторник. От Белия дом коментираха, че президентът Тръмп остро осъжда всякакъв вид опити за политически манипулации и чужди вмешателства в страната. Вицепрезидентът Майк Пенс се зарече да брани изборите в Съединените щати.
И други държави имат ресурса да правят подобни вмешателства, но фактът е, че Русия се намеси във вота на 2016 година. Това е категоричното мнение на нашето разузнаване. Президентът и аз приемаме това становище. Целта на Русия беше да отслаби вярата на американците в нашата демокрация. На този фон специален прокурор Робърт Мълър води разследване именно за руска намеса на президентския вот през 2016 година в полза на Тръмп. Разследването на кампанията за вмешателство във вота през ноември е на ранен етап и конкретни изводи все още не могат да бъдат правени, коментираха от Фейсбук. Въпреки това, от технологичния гигант разкрива, че основен фокус на работата им ще бъде руската връзка в сценария. Руският външен министър Сергей Лавров предупреди Армения за, по думите му, процесите срещу проруски политици в страната след идването на власт през май на опозиционния лидер и бивш журналист Никол Пашинян. Това е първото открито напрежение между Москва и Ереван, откакто Пашинян пое управлението след мащабни протести срещу неговия предшественик Серж Саркисян. Новият премьер поде голяма антикорупционна кампания срещу бившите армейски елити. Предупреждението на руския дипломат номер 1 е отправено срещу новите управляващи, които са в основата на антикорупционната кампания, която засегна хора близки до бившето проруско правителство на Саркисян. Така, например, бившият президент Робърт Кочарян беше арестуван миналата седмица и обвинен, че е манипулирал президентския вот през 2008 година в полза на съюзника си Саркисян. А генералният секретар на Организацията на договора за колективна сигурност Юрий Хачатуров също получи обвинения в узурпиране на властта заради събитията от преди 10 години, но беше освободен под гаранция. Руският външен министър отбеляза, че през последните дни страната му няколко пъти е изразявала безпокойство пред властите в Ереван, като според него последните събития противоречат на твърденията на новата власт в Армения, че не възнамерява да извършва политическо преследване на бившите управляващи. Авиоинцидент в Мексико. Самолет се разби при излитането си и се запали. За щастие няма загинали. Причина за случилото се е лошото време, твърдят от летището в Дуранго. Пътнически самолет със 103 души на борда се разбива в Мексико, като по чудо няма загинали. 85 пътници са ранени, двама от които критично. 37 са били хоспитализирани. Инцидентът е станал малко след излитането на машината от международното летище Гуадалупе Виктория в щата Дуранго. Полет AM-2431 е летял за столицата Мексико Сити. Според летищните власти, цитирани от BBC, причината за инцидента са лоши метеорологични условия. Самолетът се опитал да излети при изключително силен дъжд, а малко по-късно му е било наредено да направи аварийно кацане. Според пътниците на борда, усещането е било сякаш самолетът се удря в нещо. Полетът е бил опериран от авиокомпания Аеромексико. Екипо за атенсион. Нашият експертен екип беше изпратен на мястото на инцидента, за да помогне. Приоритет е да се подсигури безопасността на пътниците, че те са под лекарско наблюдение. Говорителят на гражданска защита Алехандро Кардоса заяви, че избухналия на борда пожар е бил напълно потушен за сравнително кратко време. Президентът на страната Енрике Пеня Нието написа в Твитър, че е разпоредил на екипите пълна мобилизация, както и помощ от федералните власти за справяне с ситуацията. След катастрофата летище Гуадалупе Виктория беше затворено. Връщаме се у нас. Нова бус лента на булевард Васил Левски в София ще даде приоритет на тролейбусите, които се движат. Това заяви заместник кметът по транспорта в столицата Евгений Крусев. По думите му, реконструкцията на ключовия булевард ще приключи в срок до края на седмицата, а останалите ремонти ще бъдат завършени по план до началото на септември. Тази бус лента има една специфична особеност. Конкретно на кръстовищата, където се правят десни завои, ще може да се завива от самата бус лента. Това е новостта, която въвеждаме тук. Тя е продиктувана от промяна в наредба 2, която беше приета края на 2017 година и реално този модел ще следваме при всички бус ленти в София. Основните ремонти, които са по транспортната инфраструктура, целта ни да бъдат приключени дори малко преди 15 септември, като някои от тях ще останат и след това. Ремонта на граф Игнатиев със сигурност ще продължи до към края на октомври, тъй като там реално дейностите са по-обхватни, съответно тогава трябва да приключи последния етап.
Наред с горнооряховския суджук, вече и странджанския манов мед е сред продуктите с защитено наименование за произход от Европейската комисия. Затова информира българският комисар по цифровата икономика и общество Мария Габриел. Сега следващата стъпка е публикуване на спецификацията на продукта в официалния вестник на Евросъюз за през есента и ако няма възражения, българският продукт ще бъде вписан в регистъра в началото на следващата година. Странджанският манов мед вече е част от защитените наименования за произход на Европейската комисия. Това е евромеханизъм за защитени продукти, които са автентични за определен регион на страните членки. Новината съобщи в Царево българският еврокомисар по цифровата икономика и общество Мария Габриел при откриването на световен симпозиум по мановия мед. Кандидатурата за регистрация на странджанския манов мед за защитено наименование за произход е одобрена от Европейската комисия. От тук нататък сме на финалната права. Това, което предстои е есента да бъде публикувана в официалния вестник на Европейския съюз. И ако няма възражения от началото на следващата година, да имаме още една емблема на България – странджанския манов мед. Странджанският цветен пчелен прашец е един от най-качествените, един от най-качествените прашец в света изобщо. А тук характерно пчелите го събират от диво растящи храсти и треви и дървесни видове. Липсват полени от технически култури. В парчета се съдържа полен помоклейка. Това е растението, което съдържа най-много полифенолни съединения. Поради тази причина и още нещо много важно, парчета го има всяка година. Другото, което е съществено, е, че веднага след като регистрираме странджански манов мед като защитено номиване за произход, ще се опитаме да регистрираме още един продукт. Странджански цветен пчелен прашец. Близки приятели и съграждани на професор Божидар Димитров участваха в ритуала по разпръсването на праха му в Созополския залив, в близост до остров Свети Иван. Археологическият музей и улица в родния град на историка ще носи името Божидар Димитров. Малко след 9 часа сутринта днес морето край остров Свети Иван бе разпръснат праха на професор Божидар Димитров. Бившият директор на Националния исторически музей почина на 1 юли на 72 годишна възраст. Ритуалът за разпръсване на праха му беше изрично негово желание. Много ми е тъжно, особено така като държа урната, някакси не мога да повярвам, че той е вътре. И затова се мисля, че сега в момента даже тук той обичаше медиите, обичаше да дава интервюта. Мисля, че сега в момента е до мен и дава интервю също. Един голям българин, един голям родолюбец, човек, който работил за съхранение на българщината, утвърждая на България като нация, като народ. В памет на именития съгражданин, археологическият музей в Созопол ще бъде именуван на името на Божидар Димитров. На професора ще бъде кръстена и улица в Стария град. Най-малкото, което можем да направим е за него. По крайна сметка, за съжаление, сгубихме един много велик наш съгражданин, сгубихме един велик българин, който много помагаше на всички. Това е важното нещо, което и определящо за Божидар Димитров. Той беше човек, който можеше ли да помогне, оправеше със сърце. Част от праха на Божидар Димитров беше разпръснат и в Македония, за която професорът написа редица научни трудове. Така се разделяме.